Ако влезем по лъстрел, сега няма как да не изведеш. Абе, пачите бега са! Веко! Бъжете от касо! Митко, не бързай, бе! Не бързам! Спрено ти е времето, бе, спокойно, бе! Гаси да не харчиш! Бакаве, закопчай! Виж, че ги къде, бай, вам бача ме бие, момче, не, го е сърце ми скира. О, так! Я го, бе! Я го, бе! Я го, бе, го, бе, бе, какво си сме? Гази, да ги закопчаш! Ай! А той подава ли му газ? Подавам, но му помага. Оле, хватиня, добра. Давай, готов си.